Здравейте, приятели! Днес пак ще играем Майнкрафт с... Дивака 1, 2, 3, 1. Този дивак съжалява много на истинския дивак. Съжаляваме и двамата. И да знае, аз съм копирвача, където тръгва с всичките му клипове, тръгва да пуска някакви музики, който никога не е пускал своите клипове и му имитира гласа и всичко. Така, а пък аз съм командир Рекс 1, 2, 3. Така, тук правиме каменно село. Човек. Ще има да вдигаш стена. Защо? Не може ли така да го направим? Ма виж, не е равна на другата. Просто и не е равна на другата. Не, няма да правиш, нали тук има. Няма да правиш нищо, спокойно. Спърза. Ти си откачалка направо. Аз се само откачалка като Симона. Не. Няма да кажеш имена. Симона не е наше име. Име на друг човек да ич. Ти искаш да намерите да я убият. Трябва да е тази третата име и втората. Гледай. Човек много добре се получава, нали? Не, я погледна с какво е кладенец. Браво. Бик! Аз съм бик. Много хубаво, защото имаме 2 кладенца. Нали? А те са какво са кладенци? Сериозно, не знаеш ли във всяко се учи има кладенец? Да, знам за какво е на нас. Еми да прилича на истинско село. Ето, готово. О, чакай. Тук не е равно. Къде не ти е равно, бе? Усили си звука на Макс. Знаме какво да няма нещо, ще играем Майнкрафт. Ари, бе, той се засича в моя кали. Реално? Не. Човек, аз искам да правя. После ще си. Всяко трио. Аз